маняци. Ето ни в следващият мап. Една много изтрещяна карта, която по принцип много рядко се ползва. Картата е White Park или така наречената Мюнхен. В реплеите така изписва. С едно танкче панцер сме. Страхотно танкче. Лично аз го обожавам. Много хубав матчмейкинг. Рядко отива горе на по-високите етажи до седмички. С едно фугасно оръдийце, което много бие. Точно това е целта, да ви покажа няколко битки с него. Ще видите огромната огнева мощ, която има това танкче. С него страшно много добре се оправят, така да се каже, дори и загубени битки. Въпреки че е 5 левел, нашите тук се изпозастреляха. Животица му е малко, това все пак е медиум, но аз го играя като хеви обикновено. Списал леко приквит, но на първа линия. Ето виждате. Първия го отнесе с един удар. Чехето. Чихе, михе. Оп, този го взеха. Оп, този крузейдър. Добре на налива. Рано-рано на шофьора го прибиха. Какво да направим? След да го ремонтираме ли? Защото и други модули ще ни щупят. Така, стой на виричка, да видим дали ще живеем. Спасиха на това луч, няма кой да го уби. Добре, че не пробива. И той не го взеха. Това не се вижда нищо. Този тук на верига не беше. Айде, приятелю, отивай да почиваш мир. Така. Сега, тези крузейдари. Тази малка карта, ако бяха оголемили размера, ще е доста добра, но тя просто е... Малко бавничко ми се върти оръдийцето, но на 5 левел не може да очакваме чудеса. Ако танковите са прекалено добри... Но това за 5 левел е така, да ги прибирам на по 300 живот. Направо полудяват. Доста... наливат. Ето виждате на... Това е 3-4-ката. Така. 1000 демидж за 5 левел вече имаме. Win rate близо 3000. Страхотна машина, страхотна. Значи уникални битки се получават. Аз имам тук почти всеки ден правя по 1-2 мастера на нея. И ще кача няколко от тях. 2-3-4. И се видят какви уникални битки прави тая машинка. Доста подвижничка е. Някоя бъркат с една премиална, която има с тия скари отстрани. Плочи. Но това не е премиалната. Това е 5 левел, която е по линията, която се раздвоява за Е100 и Мауса. Уникална машинарийка. Много ми пасна на мене специално. Някои ни я харесват, но този штук на 350, ако го бях оцелял правилно и ако бях сложил може би едно златце, one shot това. В принцип
до 300-350 с фугаса ги ланшотвам. Ако не ги оцеля отпред, отстрани ги ланшотвам. И така. Това е бързата игра с тази машинка. И ето статистиката на танкчето. Мастър, 4 от тия медалчета. От Survival сме малко. Няколко сме ударили, 4 ма убихме. Сега да видим истинската статистиката на танка. 1180 демидж, което не е никак зле, като сметнем, само един штук има 1000 от противниците, а те много си бият по принцип. Моя колега и той с Шармана добре се справи. Пламенчо, 4 убити, може би заради това не даде мастърс, по принцип демиджа е доста повече, па съм правил 1700-1800, стигам 100 станк. Леко премиален, виждате, въпреки всичко 30 000 на печалба с това танкче 5 левал. Та, как да не го обича човек? До нови срещи с следващото мастърче с този танк.